Добър ден, включване на живо, Царевичако, която издирва Заро. Господине, сега ще ви дам да говорите. Чакай малко, ще говориш ли? Слушай ме сега, Заро, на тебе говоря. Тук съм при Царевичако. Така. Белия телефон, Царевичако, ти го е подарил. И трябва да дойдеш да направиш оградата. Нали така се разбрахме? Така, Заро, чуваш ли ма бе? Не се прави си пиян. Лено, кажи му, що не вярва. Така, кога ще дойдеш да направиш? Събота искаш ли да дойде, Ленче? Аз съм чула да правила всичко, бе, какво ще ми направи. Събота щава да дойде. Държи газа. Какво да прави? Заро, сега си се правил, Ленче. Ай, дръса сериозно малко, ако обичаш. Ленче, в събота щава да дойде. Ма, аз съм си направила всичко, бе, човече. Аз си платих майстор и дойдех и си платила съм. Е, добре, а, тогава телефон. Чакам аз, Заро, мога да ми върне телефон или парите да ми даде? Колко е казал да ми ги даде? Това не ме интересува ме. Добре, чули какво ти казаха сега? Няма се разправяме повече. Идвай в събота да видиш Царевичако. Той те вижда сега, аз съм го пуснал на камерата, та гледа. Искам да ме гледа. Добре. Значи, каза, че много ти се извинява, Ленче. На пролет нещо, ако имаш, трябва да покуси. Да, че покуси кумшиите. Какво ще прави? Куприва ще да те набере. Едеш ли куприва, ме пита? Не. Еми, като не ще, сега какво да ти кажеш. Добре, няма значение. Телефона, значи бартера е готов. Хубаво. Айде, Заро. Ленче, кажи му чао, че се сърди, бе. Ленче! Ох, как ме не пида, защо ме не досъща така? Поне му кажи чао. Кажи му чао, много ми е чао. Чака да му кажеш чао сега, сърдица. Ревнува. Добре, Заро, айде. Сърдита ти е Ленчето. Ленче, сърдите ти и той каза. Отношение. Оти пиш ракия в работно време. Виждаш ли кога става? Убиваме коронавируса. Така се джаркат в Перник. Хем работят, хем ракия пият, няма коронавирус. Майко! Това молите се, просто се правиш на... Добре, иди. Въпросът е, че ти обеща на пролет да ти оправи ремонта. А, да направи ремонт, но чакам аз он да ми направи ремонт. Ще бъди са? Добре, Заро. Няма да се притесняваш. Много поздрави от Лен. Не е скачило нищо, малко то ще ти... ще трескат тук. Хайде.